Бенгюзов. Юкер Будинов получава на скорост. Ще може ли тук да измисли нещо по-интересно Юкер Будинов? Да, защото Ивелин Занев е видял игра с ръка. Очевидно топката е срещнала ръката на Момчил Цветанов. А реакцията на опитния халфбек на Боте Враца, струва ми се, е красноречива, че това отсъждане няма как да бъде променено. Дуспа за Пирин. Се толкова необходим и важен аванс на своя тим. Кундраков срещу Красимир Костов. 55-та минута. Удар на Кундраков. 1-0 за Пирин. Хладнокръвно и качествено изпълнение от страна на Данил Кундраков, с което Пирин взима